Asus ZenBook UX303LN е модел от най-новата елитна мултимедийна серия на марката и е подходящ за хората, които са често на път и се нуждаят от бърз, стилен и лек лаптоп за интернет серфиране, офис приложения и мултимедия. Изключително тънкият му корпус е изработен от висококачествен полиран алуминий и е с дебелина 15,5 мм, тежи е 2,5 кг и също така е устойчив на замърсяване. Клавиатурата му е с меки клавиши и е супер удобна за продължителна работа, а добавената към нея подсветка позволява комфортна работа дори и при късните часове. Друга интересна черта на серията е внушителният тъчпад с поддръжка на мултитъч жестове, чрез които с лесни движения може да местите, завъртате или приближавате различни интернет страници или снимки. В толкова тънък корпус, вероятно повечето хора не биха очаквали високи характеристики, но тук моделите от серията определено изненадват. Супер бързият процесор Intel Core i5 от най-ново поколение и видеокарта с 2 ГБ собствена памет са готови да се справят мигновенно с всякакви ежедневни задачи. На матирният екран с Full HD резолюция може да работите спокойно дори и в силно осветени помещения, а 3-клетъчната батерия ще ви осигури до 8 часа работа с един заряд. Вградената аудиосистема също така заслужава специално внимание. Благодарение на дългогодишното сътрудничество между Asus и датските hi-fi магиосници Bang & Olufsen ще се насладите на звук с отлично качество и плътен бас. Възможностите им за свързване с други устройства и периферия също са отлични. Разполагат с 3 броя USB 3.0, HDMI и мини DisplayPort видеоизходи за свързване към монитор и телевизор, комбиниран жак за слушалки и микрофон, четец за карти, както и допълнителни VGA и WAN адаптери. Също така, благодарение на предварително инсталираната операционна система Windows 8.1, моделите от тази серия са готови за работа още след първото им стартиране. В заключение можем да кажем, че новите модели от елитната серия ZenBook на марката Asus са наистина впечатляващи и са перфектен избор за всеки, който се нуждае от бърз и лек, елегантен и стилен лаптоп, подходящ за чести пътувания, за продължителна работа на батерия и на който наистина може да разчитате.